за да получавате известия за най-новите ми видеа. Пръснете тая камбана! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в еволюцията на GTA. В днешния епизод ще разгледаме как се е променила играта, какви нови неща има в играта, ще ви разкажа естествено през годините и изобщо това е една от най-успешните, най-известните и изобщо най-готините игрички за цъкане като цяло за която и да е конзола, на която съществува играта естествено. Като преди да започнем с това, искам да ви кажа за моите тениски раници, шапки и освичери. Долу в описанието има линк към Sunday Habit за тези, които искат. По този начин ще помагате на канала. И също така в OZON.BG, ако пазарувате там, може да ползвате мод промокод ROS за 10% отстъпка за компютърни игри, джаджи, периферия, изобщо книги, ако искате, ако четете. И също така за FIFA 19, ако искате да си я приордърнете, може да го направите с ROS 19, дава ви 5% отстъпка на вече намалената цена при приордъра. Общо взето това е. Така, хора, искам да ви благодаря за цялата подкрепа, която ми дадохте на... показахте за FIFA, еволюцията на FIFA. Бяха 3 части и общо взето като цяло много се хареса поредицата. Сега ще видим на GTA дали ще успеем да победим FIFA-та. Знаете, 34 000 гледания, мисля, че беше първият клип, така че сега да видим дали този клип, дали еволюцията на GTA ще бъде по-интересен на хората. И ви предлагам направо да започваме, защото при мен започваме след 3, 2, 1. Хайде, вижте и вие. Така, хора, започваме с GTA. Избрах, снимах и избрах също така геймплей на игрите. За създателя на GTA, знаете, добре, може някой от вас да не знае, това са Rockstar Games и общо взето първата им GTA. Някога. Това е GTA през 1997 година. В този клип, хора, ще си говорим за тези GTA, за основните игри. Няма да говорим за DLC-тата, модовете и така нататък, защото предполагам, че ще има въпроси защо няма The Ballad of Gay Tony или Lost and Damned, как беше с рокерите. Говорим за основните игри, DLC-тата са вече, нали, нещо допълнително и не съвпадат към в тази класация. Първата GTA, както виждате, е през 1997 година, озаглавена е Grand Theft Auto или накратко GTA. Като виждате за какво става дума, 2D игра, отгоре се гледа, изпълнявате мисии, общо взето интерфейса. Виждате как е, паричките, нали, броня, оръжие и така нататък. Общо взето много хора в днешно време, тези, които те първа пробиват в игрите, правят точно такива 2D игри, обаче за времето си, хора, представете си през 97 година какво е било това. Да си имаш гранатомети, да караш камиони, да караш всякакви такива работи, да има полиция да те гони. Това е било нещо огромно. Дори смятам, че в момента така от инди разработчиците много би им било трудно да направя така игра. Вече виждате на своят екран Grand Theft Auto 2. Играта излиза само 2 години след първата, като преди нея, 99-та година, излиза също Чикаго, не как беше, сега забравих, нямам тук нищо като подсказки, но излиза две DLC-та на GTA, 1966-та, ако не се лъжа, 1961-та. Това е GTA 2, вече може да кажете разликата между двете игри за 2 години, толкова са се променили нещата. Виждате вече самото движение е по-натурално някакси на това, на вашия човек и виждате вече ефектите с линейката, след малко ще видите полицията, този геймплей е мой. И общо взето, аз се сещам, това беше първата GTA, която играх всъщност някога и ми беше много яко, беше ми изключително трудно, защото не разбирах английски, не знаех какво да правя, но в крайна сметка много спомени с GTA, обаче играта си е. Гледайте между другото, горе в ляво това всички са мафиите, забравих как се наричат всичките обаче. Като виждате вече експлозийки, всичко си е точно определено стъпка напред от GTA 1. Но общо взето, нали, не е огромна разликата и общо взето това е, хора, сега ще дойде полицията, както ще видите. Виждате интерфейса, горе звездичките, показват двама полицаи. Така, бум! 2001 година, новото хилядолетие, хора, и виждате, излиза GTA 3, която поставя революция, направо маже останалите игри, които са на същата тематика, въпреки че по-късно излезе и драйвър играта,
която мисля, че в последно време се заби, в смисъл нищо не стана с играта, за жалост изчезна. И виждате GTA 3, която вече трябва да ви напомня за най-новите GTA игри. Общо взето, какво да ви кажа. Тази игра съм играл адски много, обаче понеже първият ми компютър беше Pentium 4, бях с 64 мегабайта видеорам, ако не се лъжа. И какво беше? 433 МГц беше Pentium 4, се сещам, едно ядро. И още взето тази игра ми се чеше. Обаче толкова много съм играл, хора, и мисля, че съм я превъртал всъщност, но не съм много сигурен. Имаме превъртане, мисля, че в Escaquan TV, мисля, че Тони я превъртя. Това е една от това е любимата ми кола в GTA 3, между другото. Тази на едната мафия, Sentinel мафия, нещо такова беше. Но виждате горе в дясно, HUD-а, интерфейса вече е както са си днешните... Т.е. от 2001 година се е запазил до днешно време. Но като цяло преминаваме, огромната промяна естествено, от 2 преминаваме към 3D игра, което си беше на времето брутално. И се сравнявахме тогавашните коли с истинските. Така, само година, хора, само година по-късно излиза GTA Vice City. За GTA Vice City, хора, мога да кажа само, че играта беше изключително цветна като излезе. Направо атмосферата в играта за в GTA 3 разликата беше, че там беше много сива играта, на някакси нямаше го цвета. Дори самите дървета бяха много безцветни, дори през деня не беше ярка играта, не беше светла, нямаше цвят. Обаче в GTA Vice City направо убиха рибата. Като аз превъртях тази игра, може да се върнете по-назад, може да потърсите в моя канал, превъртях я тук в този канал, така че може да си я видите цялата игра. Много добра. За мен това беше брутална игра. В смисъл, не мога да кажа сега коя е най-добра и така нататък, тъй като в крайна сметка всяка една от тях си има специално място в моето сърце. Но въпросът е, че само една година по-късно излиза GTA Vice City, която предлага много повече неща от GTA 3, като дори имаме и стриптиз клубове, ако не се лъжа, имаме си клубове, имения, голф игрища. Мисля, че тук прически не можеха да се правят, но можехте да се сменяте дрехите и общо взето много мисии. Тази игра се е превъртала със сигурност, много готина, на плажа за пръв път имаше хора. Не знам дали обаче можехме да плуваме, не мога да се сетя това, хора, но тази игра винаги ще се асоциира с лилавото или розовото. Така, естествено сега много от вас ще кажат ЕЕЕС, ето я играта! Така, GTA San Andreas от 2004 година. Две години по-късно излиза една от най-култовата и една от най-запомнящите се GTA, а именно San Andreas, естествено. В Escaquan TV аз превъртях играта, така че там може да отидете и да видите. Също играх и много модове на играта, в които имаше страшно много смях. Тази игра за много хора я считат за най-добрата. Определено за времето си беше наистина много добра. Сега не знам дали е най-добрата, защото е малко трудно да я сравнявам с GTA 5, тъй като доста неща са различни, но... Това, което ми харесваше в тази игра лично на мен, беше това, че във Vice City нямаше как да излизаш от града. Тук вече можеш да излизаш извън града, имаше да тренираш на фитнес, имаше да си сменеш, да си купуваш дрехи, имаше да си оправиш за прически, на фризор да ходиш и така нататък. Историята беше много интересна в гетото. Като цяло виждате цветна, светла игра в сравнение с останалите игри, с останалите Vice City и GTA 3 сега сравняваме, и общо взето всеки я помни. Това е геймплей именно от поредицата ми в Escaquan TV и общо взето много готино, човек. Направо много носталгия, общо взето толкова. Следващата GTA 4, хора. Това е предпоследната GTA, която излезе, има DLC-та. Те в смисъл и San Andreas и Vice City също имат DLC-та, както и GTA 3 Liberty Stories, на Vice City Vice City Stories, на GTA на San Andreas има много модове, там просто е бъкано, има мултиплеер. А в GTA 4 имаме две DLC-та, Lost and Damned и The Ballad of Gay Tony. За GTA 4 мога да кажа, че от към графика играта скочи брутално. Това е през 2008 година, както виждате, това тук между другото е най-доброто управление на коли във всички проекции на GTA.
След Мафия, това за мен е най-доброто, в смисъл Мафия 1, Мафия 2 беше наистина брутално управлението на колите. Тук в GTA 4 управлението на колите беше страхотно, имаше вече компютърни клубове, имаше голямо разнообразие от коли. Както виждате, просто късцените бяха много, историята беше също така доста добре пипната. Имахме 3 части на града, доколкото се сещам. И изобщо GTA 4 не беше зле, обаче някакси не беше от игрите, които спяха да се наложат и супер много един вид да се, да се разпознават. Защото когато някой каже GTA играл ли си, по принцип хората така, да, GTA 5, GTA Vice City, GTA San Andreas. GTA 4 по някакъв начин се скрива като GTA 3, което е странно. Така че според мен играта беше наистина много добра. Много добра беше определено, от към графика особено. Историята също беше изключително интересна. Но може би това, че беше прекалено сива играта, както видяхте, изигра лоша шега на играта. И естествено отиваме към GTA 5. Днес го снимах този геймплей. Последната GTA, която излезе през, то вече става далечната, 2013 година, хора. 2013 година, вече 5 години сме без GTA игра. Няма и също така Rockstar Games не са казали, че ще има GTA 6. Аз смятам все пак, че ще има GTA 6, защото това генерира много приходи. Мисля, че милиард бях ги смятал там, беше излязла някаква статистика. Така че смисъл, мисля, че ще има GTA 6. И това всъщност е най-скъпо най-много пари са дадени за самото и създаване. Тоест, са дадени 250 милиона, мисля, че беше долара. Или не, не знам, не мога да се сетя. Което пък от друга страна мога да ви говори за FIFA и колко струва е да се създаде FIFA, щом тази е най-скъпата и 250 милиона, а пък от FUT те взимат по около 500 милиона на година, в смисъл, че въобще не им пука за кариерата. Окей, малка скова. Хора, GTA 5 е най-бруталната според мен от към разнообразие, супер цветна, невероятно красива и дори за моята 1080 карта пак създава някакви проблеми. Не знам как са проблемите, обаче ги създава, но смисъл всичко си върви идеално. Естествено, все още една от най-тежките игри създадена през 2013 година. Можете да правите супер много хора. Неща, тенис, голф, може да плувате, може да се разхождате по плажа, можете да ходите на фризьор, може да си ходите в различни магазини, да си купувате дрехи, да си тунинговате колите. Общо взето и естествено GTA 5 онлайн, която си беше онлайн версията на GTA 5 и там може да си играете с приятели и супер много се задържа тази игра и все още една от най-играните, въпреки че минаха цели 5 години, хора. И това е. Това е общо взето от еволюцията на GTA игрите, хора. Надявам се да ви е харесал този клип и да сте си припомнили и както мен да ви е ударила малко носталгия. Какво да ви кажа? Горе-долу смятам в този формат да бъдат нещата, тъй като да не губим много време в геймплея, тъй като може да станат прекалено много неща, които да показвам в геймплея. Но още взето видяхте разликата от GTA до GTA 5, каква е направо огромна разликата, както и от GTA 3 и бих мога да кажа, че GTA 4 до GTA 5 също имаме огромен скок. И да, хора, това беше еволюцията на GTA. Ще се видим вече следващия клип, а тогава ще направим еволюцията на...